Забелязвате ли, че в края на лятото косата често става суха, изтощена, губи блясъка си и започва да капе повече от обикновено? Слънчевите лъчи, морската сол и хлорът в басейните буквално изсушават косъма и увреждат неговата структура. Слънцето разгражда кератина, а скалпът се дехидратира, което води до така наречения сезонен летен косопад. За да запазим косата си гъста, лъскава и здрава, маските и шампуаните отвън не са достатъчни. Косъмът има нужда от подхранване и отвътре. Там, където се заражда в самия корен. Ето коя е перфектната лятна комбинация на Аквасър с здрава коса. Колаген плюс с хиалуронова киселина. Колагенът е основен градивен елемент, който заздравява космения фоликул, стимулира растежа и помага за спиране на косопада. Добавената хиалуронова киселина действа като магнит за влагата, който дълбоко хидратира скалпа и предпазва косата от пресушаване под парещото слънце. Органична супер плодова енергия С. Защо е задължителна в този тандем? Защото колагенът не може да се усвоява и да свърши работата си без наличието на качествен витамин С. Тази супер храна от биоплодове осигурява мощни антиоксиданти, които предпазват корена на косъма от оксидативния стрес, причинен от UV-лъчите, и подпомагат естественото производство на колаген в тялото. Тази синергия между двата продукта осигурява всичко необходимо, за да не се налага да спасявате косата си с драстично подстригване след края на лятото.